голяма чест и удоволствие за мен като декан на факултета по журналистика и масова комуникация да открия церемонията по връчването на дипломите на колегите, завършващи бакалавърските и магистърските програми на факултета по журналистика и масова комуникация от випуск 2023 година. А като колега и приятел да споделя с вас усилията и постиженията на всички вас. Скъпи колеги, вие получавате своите дипломи в знакова година. 135-та година от създаването на нашата Алма Матер и в навечерието на 50-та годишнина от основаването на факултета по журналистика като самостоятелно звено на Софийския университет. За академичната общност на факултета по журналистика и масова комуникация годишнините са повод да погледнем с удовлетворение назад към постиженията на десетките учени и преподаватели и на хилядите випускници на факултета, които вече повече от 7 десетилетия допринасяха към авторитета на българското академично образование и държаха високо професионалните стандарти на журналистиката и медиите. Скъпи колеги, finis coronat opus, краят увенчава делото. С вас имахме дълго и невероятно пътуване. Минахме през много изпитания, в това число на опосредствани контакти, опосредствано обучение през онлайн платформи. Но ние се опитахме да ви дадем най-доброто от достиженията на световната наука и от практиките по медии и комуникации. Вярвам, че сме ви дали това знание, което си струва да бъде научено. Надявам се, уменията и способностите, с които вие пристъпихте нашия праг, да сме развили наистина в професионални умения, защото това е смисълът. Винаги сме се стремели да преодоляваме пропастта между журналистиката и професионалните практики от една страна и медийната академичност от друга. Винаги сме наблюдавали пропорциите между теория и практика, между научни дисциплини и приложно знание. Но в ерата на постистината, дезинформацията, фалшивите новини, именно в синхрона, в синергията между системите на знанието и системите на опитността и прилагането на създадените умения е силата. Нещо повече, разчитаме на помощта и сътрудничеството на колегията за производство на съвместни знания, за съвместно производство на знания по-точно. Не само за да разширяваме академичната среда и нейната перспектива, а в името на общественото благо. В същото време ангажираността на нашите изследвания с практиката се свързват естествено с по-широкия свят. И тук императивът е в оповестяването, демонстрирането и убеждаване на общностите в полезността на научните и изследователските резултати и констатации. Част от вас ще продължат в докторски програми и в това е смисълът на техните бъдещи усилия. Винаги съм била признателна на колегите от университета и от факултета, които общуваха и преподаваха с отдаденост и внимание към нашите студенти по журналистика, по връзки с обществеността, по книгоиздаване, по комуникационен менеджмент. И не само това, нашите преподаватели са и водещите учени в България в нашето професионално направление. Те със своите книги, изследвания, монографии, статии и студии преведоха нашето научно поле в 21 век, в полза на студентите, но и в полза на докторантите, младите учени, в полза на цялата професионална колегия, всички хора от нашите професии. Аплодисменти за преподавателите! Зная, че притежавате всички качества да бъдете личностите, които движат света. Скъпи абсолвенти, добре дошли като наши колеги, добре дошли в следващият етап от живота си. Честито дипломиране, пожелавам ви успешна реализация, удовлетворяващи кариери и щастлив живот!
Бих искала най-напред да ви приветствам от името на нашия ректор, професор Георги Вълчев, а от свое име да се обърна към вас с очакваните в ден като днешния думи на напътствие и пожелание. Скъпи млади колеги, днес сте радостни, защото в този ден честваме вашите многогодишни усилия, вашите амбиции, вашият постигнат успех. Изпитали сте много, преминали сте през различни форми на обучение през студентските си години. Виждаме ви днес успели, опитни, пораснали. Професионалният ви път всъщност вече е започнал и по него. Ще срещате постижения, но също така и трудности и дори изпитания. Надяваме се, че наученото и преживяното зад университетските стени ще ви помогне да се справите. Бъдете любопитни, но и търпеливи. Бъдете адаптивни в неспокойния ни свят и постоянно променящата се професионална среда. Търсете истината, проверявайте я с факти, но я изпитайте и със сърцето си. Чувството за добро и справедливост, което са ви дали родителите, учителите, народът ни, ще ви посочи истината. Вашият глас ще се чува, ще отеква, ще влияе, затова е нужно да носите съзнанието за неговата сила, която може да създава, но може и да руши. Нека единствените ваши съветници бъдат знанието и съвестта. Знаем, медията е власт, но властта е първо отговорност. Носете тази отговорност с достоинство. Скъпи колеги, вие сте упорити и талантливи, научихте много, но ще се радваме отново да бъдете с нас и да продължите образованието и квалификацията си в нашата Алма Матер. Първата сграда на университета ни беше и остава ваш дом. Връщайте се там при преподавателите си винаги, когато имате нужда от съвет и от помощ, когато планирате нова кариерна стъпка или големият свят ви е оценил и отличил. Ще се радваме на всеки ваш успех и ще се гордеем с вас. Обръщам се на свой ред с думи на благодарности към родителите и семействата, които са подкрепили през годините нашите студенти, които са им давали сили да преодолеят трудностите и са се вълнували при всяка похвала. Затова всички днес, абсолвенти, преподаватели, родители, споделяме празника и добрите пожелания за преуспяване и благополучие. Уважаеми колеги, уважаеми гости, обявявам випуск 2023 година на факултета по журналистика и масова комуникация на Софийския университет Свети Климент Охридски за завършил. На добър път, колеги! Скъпи колеги, честито дипломиране! Искрено ви поздравявам за този голям успех. Трябва да се гордеете със себе си. Много съм благодарна, че съм тук и имам възможност да се преживея емоцията от завършването заедно с вас. Спомняте ли си обаче първия път, в който прекрачихте прага на факултета по журналистика и посетихте лекция или упражнение? Вероятно да. А помните ли какво изпитвахте тогава? Може би се чувствахте леко несигурни и малко объркани, или пък като мен изпитвахте най-малка доза стрес и страх. Естествено, сред нас има и хора, които от самото начало пристъпиха смело и се сблъскаха с предизвикателствата. Те знаеха, че университета не е място, на което ще изпитваме лимитите си на напрежение, а точно обратното. И истински ви се възхищавам за това, че смело пристъпихте напред и без притеснения. Но не това е най-важното. Важното е, че всички днес стигнахме до тук и имаме възможност да споделим този хубав момент заедно. Както и да посрещнем новото начало. Последните 4 години минаха като миг. Като че ли штракнахме с пръсти и времето отлетя безвъзвратно. И ето, сега сме готови смело да поемем в избраната от нас посока.
Спомнете си обаче немалкото трудности и предизвикателства, с които се сблъскахме за това време. Смея да твърдя, че именно те до голяма степен допринесоха за това да оформим характерите си и да се изградим личности, каквито сме днес – смели, силни и способни. Направиха ни смислени хора, които дават добрия пример. А освен това ни помогнаха да се свържем както със себе си, така и едни с други. Пожелавам си приятелствата, които изградихме тук, да останат и занапред. Защото по-ценно отрупането на знания е откриването на съмишленици, на хора, с които гледаме в една посока и се развиваме заедно. Скъпи колеги, мисля, че ще се съгласите с мен, като кажа, че университетът се оказа не само добър източник на знания, но и място, на което всеки може да се почувства приет и като част от общност. И за това съм най-благодарна, че през 2019 година реших да се запиша за журналистика именно в Софийския университет. Тук срещнах хора с убеждения различни от моите. Хора, с които на пръв поглед нищо не ни свързваше. Но именно от тях научих, че да приемаш и да търсиш начини и да разбереш, може да бъде едно изключително благодатно умение. Някои от тези хора са тук и днес и смело ги наричам свои приятели и им благодаря, че са до мен. Надявам се, че и всеки от вас изпитва същото и че е открил поне един приятел, с който рамо до рамо да продължи да расте. Още нещо, което мисля, че е важно да спомена, е, че силно вярвам във всеки от вас и знам, че потенциала, който носите, е безграничен. В този ред на мисли, в първи курс, по време на лятната практика, научих един урок, който и до днес почти ежедневно звучи в ума ми и той звучи последния начин. Всеки човек е важен и гласът му заслужава да бъде чут. Това е моето послание към вас. Да продължавате да любопитствате и към себе си, и към хората наоколо. Да откривате истински стойностни истории, които да разказвате и да вълнувате хората. Щом сте тук днес, то значи вие нееднократно сте доказали, че сте способни да правите това. Да търсите, да съпреживявате и да разказвате. Убедена съм, че в която и посока да поемете от тук нататък, това умение ще ви бъде от изключителна полза. Също така, че ще има хора, с които да споделите не само успехите, но и трудните си моменти. С голямо вълнение и нетърпение очаквам да стана свидетел на всичките ви постижения и от сърце ви пожелавам да сте смели, борбени, решителни, обградени от приятели и винаги, винаги да вярвате както в себе си, така и в хората около вас. Благодаря ви, че заедно изживяхме това приключение. Вие сте отличничката на вашия випуск. Как се чувствате от този факт? Изключително вълнуващо е да знаеш, че усилията ти са възнаградени и се чувствам прекрасно. Спомените ми от университета са предимно хубави, но може би едно от най-отличителните неща, които са се запаметили в ума ми и нещо, което всъщност е изградило уменията ми като специалист, е това да правим подкаст. Беше изключително забавно, беше интересно, срещахме се с различни хора и наистина смятам, че това беше едно от най-полезните умения, които съм придобила.